Добър ден! Гледате новините на канал 3 на 25 октомври, петък. Аз съм Марияна Турманова. Общинската избирателна комисия в София са сериозни мерки по организацията на вота в неделя. Целта е да се избегнат хаосът и ексцесиите с чувалите бюлетини и опашките от 2015 година. Затова сега изборните книжа ще се приемат на три пункта в зала Арена Армеец. От избирателната комисия са готови да посрещнат над 4000 души от всички 1609 секционни комисии в столицата. Подготвили са им забавления, за да не скучаят по опашките. Подробностите от Кристиян Гаров. На финалната права и трескавата подготовка в Общинската избирателна комисия за изборния ден в неделя. От комисията съобщиха, че тази година ще бъдат взети всички мерки, за да се предотврати ситуацията от 2015 година по приемането на изборните книжа. За целта чувалите с протоколите ще бъдат внасени от три точки в зала Арена Армеец. Освен това, протоколите пък ще бъдат отработвани от три пункта. Двойно повече хора са преминали през обучение за тези избори в сравнение с 2015 година. Тогава са били едва 40%, докато сега близо 80%. Още за подготовката, вижте сега. Този път това, което сме предприели, ще се влиза през три входа, А0. Превозните средства ще бъдат спирани точно пред входовете, за да не се налага членовете да носят чувалите. Те са много тежки. Затова и така взехме оперативно решение да не се дават 110% от бюлетините, а по-малък процент, за да могат да не носят такъв голям брой неизползвани бюлетини. Нашата комисия разработи електронно приложение, което се прие с решение. Електронното приложение е качено на сайта на комисията. То е достъпно до всички членове на секционните избирателни комисии и предварително, като ние ги призоваваме те да го ползват и в изборния ден в секционните избирателни комисии, тъй като през него те могат да въведат данните от протоколите, от резултатите, които са отчели, преди да ги пишат окончателно и да разберат дали тези данни са верни и дали ще им бъде вярно попълнен протокола. За тези избори и съставът на Общинската избирателна комисия е увеличен. За сравнение, през 2015 той е бил около 20 души, сега обаче ще бъде 40, а тук в Арена Армеец се очаква да пристигнат над 4800 протокола. Кристиян Гаров, благодарим ти. Спецпрокуратурата поиска постоянен арест за задържане за купуване на гласове кандидати за местната власт в Несебър, сред които и кмета Николай Димитров. Освен Димитров, бяха задържани кандидат кмета за Свети Влас и трима кандидати за общински съветници в района. Петимата бяха задържани при специализирана акция за 72 часа, след като главният прокурор Сотир Цацаров поиска от ЦИК да свали имунитета им. Те са с повдигнати обвинения за участие в организираната престъпна група за търговия с гласове. Според разследващите, те са обещали по 100 лева на гласоподавател. Спецсъдът ще гледа делото срещу тях днес. Изборът на Иван Гешев за нов главен прокурор е на Дундуков 2. Днес ВСС изпрати решението си до президента, който има последната дума за кандидатурата на Гешев. След 10-часово заседание на Висшия съдебен съвет с нощи Иван Гешев беше избран за нов главен прокурор на България. Кандидатурата му получи 20 гласа за и 4 против от кадровиците на Темида, въпреки опитите за провокации и демонстрации през вчерашния ден. Заседанието не беше прекъснато и продължи до късно вечерта. Аз нямам представа кои са тези, които ме подкрепят. Нито имам някакви отношения с тях, нямам отношения и с хората, които не ме подкрепят. Това е израз на някаква гражданска позиция и както тези, които не ме подкрепят, имат право да изразят, така и тези, които са преценили, че трябва да ме подкрепят, трябва да се изразят по начина, по който те са преценили за правилен. За мен единствената разграничителна линия е спазването на закона. Сега топката е при президента, който по конституция трябва да подпише указа за назначаването на Иван Гешев. Аз смятам, че президента ще изпълни в цялост правомощията, които са му вменени по конституция. По начина, по който прецени за правилен. И не се съмнявам, че този избор ще е негов, а не под външен натиск.
Кариерата на Иван Гешев като прокурор започва през 2006 година в Софийската районна прокуратура. По-късно е преместен в Софийската градска, а след това получава ранг на обвинител от Върховна касационна и Върховна административна прокуратура. През 2016 поема специализираната прокуратура и става заместник на Сотир Цацаров. В случай, че президентът подпише указа за назначаването на Иван Гешев, той ще поеме поста в началото на януари, когато изтича мандатът на сегашния обвинител номер едно. Министерството на външните работи сезира властите в Румъния заради обгазяване в Русе. Проблемът се е появил с нощи, когато градът е обхванат от гъст, задушлив дим и неприятни миризми заради горящи стърнища в северната ни съседка. Само за половин час са били подадени над 30 сигнала към регионалната екоинспекция, а жителите на Дунавския град са се оплакали от затруднено дишане. Министърът на околната среда и водите Нено Димов е уведомен незабавно. От Букурещ са взели мерки и са изпратили екоинспектори, за да проверят ситуацията. Уверяват, че стърнищата вече са загасени. Измервателната станция в Русе обаче е отчела пик на фините прахови частици от 400 микрограма на кубичен метър. Повишени са нормите и за въглероден оксид. По случая тече проверка. Звездата на българската естрада Васил Найденов е в добро общо състояние след вчерашната катастрофа край Казанлък. Той претърпя тежък инцидент на автомагистрала Тракия заедно със своя импресарио на път към предизборен концерт. Инцидентът е станал на 46-ти километър на автомагистрала Тракия в посока Бургас. След происшествието естрадният певец е бил приет в многопрофилна болница с контузия в коляното, където го стабилизират. По-тежко пострадал е неговият спътник, който е със пукано ребро. Е, тук в болницата казаха, че не съм пукнал краката, но съм имал проблеми определено. Колегата ми е със пукано ребро. Но при такава силна катастрофа минахме метър. И то бая минахме метър, защото колата е до половината я няма. Бая силна катастрофа беше. По думите на Найденов, колата, с която е пътувал, е била поставена в капан секунди преди инцидента. Ми какво се случи, просто пред нас караше много хубав нов модел. И в един момент рязко намали, а отдясно имаше тир. И ние се попадахме в капан, нямаше къде да отидем. Трябваше или да се удариме в тира, или в... Що той намали рязко скоростта с... поне с 40-50 км по-малко и автоматично се случи това. Въпреки силната болка и оплахата от происшествието, естрадният певец излезе на сцената и зарадва своите почитатели. Още двама задържани по подозрение в убийство и трафик на хора по случая с откритите в камион с българска регистрация 39 тела в британската провинция Есекс. Става въпрос за мъж и жена на 38 години от Уорингтън. Днес британски съдебни медици започнаха аутопсия на част от жертвите, а Китай поиска Великобритания и други европейски държави да понесат отговорност за смъртта на хората в тира, за които се твърди, че са китайски граждани. Европейският съюз се съгласи, че има необходимост от ново отлагане на Брекзит, но не постигна единодушие относно конкретната дата. Информацията съобщи говорителят на Европейската комисия Мина Андреева след края на днешната среща на посланиците на общността. Така в понеделник те трябва да се съберат отново, за да вземат окончателно решение. Повечето от страните в Европейския съюз подкрепят идеята за 3-месечно отлагане на излизането на Лондон от общността, с възможност това да се случи и по-рано, ако британският парламент ратифицира сделката с Брюксел. Франция обаче настоява за по-кратка отсрочка. Премиерът Борис Джонсън пък обеща на депутатите повече време да дебатират постигнатото преди десетина дни споразумение, ако одобрят провеждането на предсрочни парламентарни избори на 12 декември. Правителството съобщи, че планира да подложи на гласуване решението за вота в понеделник. Шансовете за достатъчно подкрепа към този момент обаче не са големи. Опозицията в лицето на лейбъристите все още не разкрива дали ще гласува в полза на идеята за предсрочен вот. В четвъртък вечерта се чуха твърдения, че официалната позиция на партията е да се въздържи от гласуване, което автоматично би означавало липса на достатъчно одобрение за провеждането на избори. Но в интервю лидерът Джереми Корбин заяви, че ще чака първо становището на Европейския съюз, сколко Брекзит ще бъде отложен, след което ще реши как партията му ще гласува на предложението на Джонсън за нови избори.
Ние не се противопоставяме на идеята за избори. Ние също искаме такива, защото трябва да чуем мнението на хората за бъдещето на тази страна. Но не искаме Великобритания да сблъска позиции с Европейския съюз в случай на твърд Брекзит, защото това ще окаже негативно влияние на заетостта, услугите и търговията. Така че веднага, щом научим позицията на Брюксел за отсрочката и изключим възможността да напуснем без споразумение, няма проблем да се проведат и избори. Въпреки че има вероятност Брюксел да даде кратка отсрочка до 15 или 30 ноември, очакванията са, че тя ще бъде до 31 януари. И при това положение Джонсън се надява да проведе избори на 12 декември и да опита да прокара сделката си отново в парламента, преди той да бъде разпуснат на 6 ноември. Това беше по-важното до този час. Сега останете с програмата на Канал 3. Хубав ден!